направи. Майко като рече на тая, където така Люля, на мене ми се светва. И она иска да се... Люля, да се качи, където се однася, да имам Мартенчик. Та Иво е прав, защо от 500 км в Бургас не го е видял. Не го видите. Те да видим Бургас. Интересно защо. Ето тук ще ви надоле да видим, ето някакъв има. Нема лошо. Сетни градина, ето има изкотвяне, пет. Не, как много е жегът, пък сега е точно извинявате да става. Вие дето си гледна. Има коя дата. Абе, красиво си е. Никой не е направено си. Направено е, поддържа се. Взема голема площ. Да. Да обиколи си. Да. Много долу. Много лево от край до край, паркове и градини. Да, оттам да минем, аз снимам и морето. Добре, Това се не знае. тръгнали. Надоле толкова е голям. Ама ние така бехме некъде ресторанта, ама къде бехме, не помня. Нека види. Некъде сме били. Ако Гледай нямаш възможност да го видим, да гледай дойдеш. светята, Иво. Да види ли ти да видиш? Он като види и ние ще... Ама и он, па и аз. Аз съм дошла тук. Тук е забранено за кучета, видиш? Те па нема да серат тук кучища, па деца да си играят. Не че видиш нещо хубаво. Ето, че видиш как. Красоти. Путуваше го направено да путуваше, че бъдеш путува. Да. Те юрени. Ама има да. Тия са свободни. Какво иска така? Лежание. Да. Това нека да пише си ти. Абе, тук картички не продават ли да си вземе една? Ама в Златолет няма. Как няма? Да не сложи къпът.
Айде. В моята записан. Ще чуеш дома на компютър. Кораби. Дърво. Това там знаеш ли какво беше, ма? Абе, това там знаеш ли беше? Вътре има такива как му беше името? Динозаври с размери и там къде е нещо. С истински размери, нещо такова беше. Трябва да пак да тръгнеш. Не пазмер. Они не са го напред. Там си я намерил. Бачи си в Бургас, кой ще изкумира с това? Има си там град такъв с крайгледно тук голем плаж. Всичко стригано не е като нашия двор. А това ти кажем, всичко е стригано, не е като нашия двор.
Да, от тук натам. И не може да минем, трябва да се върнем за площа. Тук ти идеш, ви го видиш, натам на всичко постригнато. Па на картичка не може да седем. Па, се пребави. Има на Бургас картичка. Ела тук. Има. Хайде, стига сина. Хайде, прикачи. Прикачи. Tako je. Прикачи тук, да видим, ако се